Здравейте, аз съм Евгения Христова. Второто упражнение към първи урок ще опитаме да работим с различни типове променливи. Типовете променливи са общо три групи – скаларни типове, компаунд и два специални типа. Най-напред в първите уроци ще работим само с скаларни типове променливи, които могат да бъдат логически, цели, с плаваща запетая или низове. За целта ще си направим една страница в нашия малък сайт. Ще кажа File New и PHP Web Page. Ще кръстя страницата скалар, защото най-напред ще се занимаваме с скаларния тип променливи и ще кажа Finish. Получих една готова страница, но аз ще изкопирам съдържанието на индекса и ще го поправя за по-бързо. Заглавието ще бъде Type. Тук ще поставя всъщност H2 ще бъде отново скалар type. Ще изтрия съдържанието. Да видим какво до тук би се визуализирало. Save. Ще отворя браузера Mozilla. Localhost. Наклонена first. Само с localhost наклонена first ще достъпя само индекса и него мога да не го пиша. Но когато трябва да извикам друга страница, ще трябва да напиша scalar.php. Другата страница и ето, надписът се появи тук, т.е. страницата работи, мога да продължа нататък. Така, най-напред ще дефинирам променлива от типа nis или string. Тя ще има много просто съдържание, ще използвам единични кавички, вътре ще пише просто simple text. Ще изведа тази променлива на екрана с ехо. Ехо, долар, просто текст, това е името на променливата. След което ще съхраня и ще пробвам, за да видя какво направих до тук. Текстът излезе върху екрана. Ще поставя знак за край на ред. Има различни начини, примерно обратна наклонена N за да се постави край на ред или една константа, с която можем да извикаме поставяне на край на ред, но тези възможности не работят в интернет страница, работят от конзола или под Linux, затова ние ще използваме за нов ред единствено HTML тага breakRow. След което ще извикам една функция, ще визуализирам резултата от нея, която се казва getType, покажи ми типа. Когато започна да пиша функцията, NetBeans ми помага и даже записа вместо мен името на променливата, след което отново ще добавя breakRow. Това е един блок, задавам променлива, печатам я, правя нов ред и на нов ред getType ми дава типа. Save. Ще отворя браузъра, refresh и виждам какво се случи. Променливата текст е от типа string. В PHP променливите не е задължително да бъдат дефинирани. Има случаи, в които ние имаме нужда от точно определен тип. В този случай, както се казва, трябва да внимаваме. Проверяваме дали типа е такъв.
Ако е такъв, правим следващата операция, или ако възникне грешка, прихващаме я, където може да се установи пък, че грешката е от погрешен тип. А ако ползваме PHP от версия 7 нагоре, бихме могли в определени случаи да дефинираме променливите, да дефинираме типа на данните, които връщат функциите, но за това по-късно. И така, променливата текст е символен nis. Сега ще я направя да стане число. Отново ще поискам, просто изкопирах горното още веднъж отдолу, отново ще поискам да ми се разпечати променливата и да ми бъде даден типа Save. Сега ще кажа рефреш на моята страница и ето, вижда се, че вече променливата е от цял тип и се визуализира 1, 2, 3. Мога да повторя тази операция още веднъж. Този път ще добавя десетични знаци към променливата, ще кажа Save, ще отворя браузъра, рефреш и сега променливата е от тип Double. А след което последният тип променлива ще копирам още веднъж този блок, ще кажа примерно True. Т.е. променливата ще бъде логическа, лъжа или истина, казвам Save. Когато рефрешна браузъра, получавам, че променливата е от логически тип и тя изпечатва стойност единица. Не слага True или False, просто единица. Я да видим какво ще стане, ако променливата е False. Така. Тук ако кажа False, даже ми помага NetBeans да напиша това. Refresh. Не печата нищо. За False не печата нищо. Може, пишейки променливите от типа Double, да ви възникнат въпроси за точността, за това колко големи или колко малки числа може да ползва PHP. Тук имате линк, в който се разглеждат неща, свързани с точността. Разбира се, в интернет има и много публикации. Така че и така, за това упражнение опитайте да направите такава страница, да опитате тези три променливи и да визуализирате резултата.